Хора, аз съм Минал Сапетано и както виждате, това е трети епизод на Clash of Clans или четвърти, защото един клип май не можа да се качи. И да, в този епизод също ще направим няколко атаки. И да, нека да започваме. Да, и току-що пуснах нов клануар. Сега се търсят, като направим атаката, сигурно вече трябва да сме се избрали, тъй че нека нападаме. Чакайте, само ще включим звука. Да, имаме 208 джема. Само тъй такива и анчивменти. Green Gold Storage to level 10. И ми трябва да вдигна тази. Да, вече са 209. Вече има хора в Лара. Добре, нека да ги разгледаме. Значи, първия вече е взет, втория също, третия също, четвъртия също, големи ръжка. Много ръж. То трябва да го бия ли? Не знам дали ще стане това, ама ще се опитам. Значи, от тук и така ще го почна с гиганти. От това където е това. Ще го почна тук и ще го взема изцяло. Добре, значи това с база за танка 5. Значи, добре. И тях ще ги бием, тъй че няма никакъв проблем. Да, нека да се върнем към битките. Може да си включим звука, ама не ни трябва. Не. За сега няма нито един хубав. Ама малко по-силен от мен. Няма го взема. С музичката ще ни върви повече. Опс. Така. И нека започвам. Така отвън. Не. Със сигурност си казвате, той е лут, но просто е така ми излизат постоянно, тъй че няма никакъв смисъл. The fuck? Да, значи то трябва да скриншотна. Така. Това е първото нещо. Второто нещо е да го нападна, ама много. Ако се чува много слабо или звукът е много силен. Но все пак. Добре, какъв е то така сега? Аз много не чувам даже как се брал 1 милион и 200 хиляди, че да такова. Изобщо да вдигне то така, как изобщо някой. Аз не знам. Пак ще видя. Даже Dark Elixir Drill няма. Или може и да има. Не знам. Но това заслужава си го скриншотна. Добре. 18 копи, 100 000
Да, нека да ширим битката. Значи утре по същото време може би ще снимам клип. Добре, може и по-късно да е, защото все пак сме на училище. Нали, знаете, домашни. Оп. Какво? Ти сериозно. Ами да, хора, почти всички награди са на 5 левел, дори повече. Сега даже ще ви кажа кои. Колко де? Спокойно. Каринова. Ами да, значи имаме 59 награди на 5 левел и 40 на 4 левел. Еми, добре. Това сега се вдига. Това също, по-скоро това е макснато, всички оръжия са макс. Какво? Как стана това? Аха. Това не го знах. Чете махните. Така. Ти ще ги изхабим тук при гоблините. Да. Много трудно беше, хора. Това направо не е за подигране, хора. Това е много. Така, вече има 60 огради на 5 левел. Току-що вдигнахме 60-та. И нека сега да видим пълно топ-плеера, да видим което е. Кона му е Мега Емпайр, което е почти даже май най-добре, това не знам. Тук не ги знам кои са. Мега Емпайр е на 8 място. Първи клан е Индо, Индов и Ангел of Love. Ангел на любовта. Ако бях някой по-голям левел, по-скоро от Макс Станхал 11 като този, щях да си го взема по най-якия начин. Майнари. Награди 11 левел. Айде да. Майнари. Искам. Да. Да, значи сега ще си направим армията за това, за Лара. Въпреки, че е доста рано, нека сега започнем. Що ни бърка? Станалото гиганти 7, 8, 9. Нека бъда... Да, значи това ще бъде гиганта. И това така. По-скоро не. Това трябва да махна така няколко. Добре. Какво имаме тук? Оп. Това имаме тук 60 000 парички, които няма да ни попречат да си ги вземем
ще видим още оградки. Така. Да, и преди малко вдигнах и цялата редица с бонус от Конуара, от миналия Конуар, който беше 200 и няколко хиляди, 210 и 40, нещо такова, от този порядък. И да, значи клана се беше разпаднал по едно време, но все пак имаме 31 победи, 31 загуби и 0 такова, и 0 равенства. Ето това, детайлс. Ето, вижте колко бях взел. Гиганти, сега. След малко. Гигантично. Да, хора, мисля това да е от клипа. Надявам се да ви е харесал. И скоро време, може би след още един-два епизода вече ще имаме и интро и аутро. Да, може би ще снимам и клип как се слага, за тези, които не знаят или за тези, които искат да знаят. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, абонирайте за мен, харесайте